Музика Томас Морлі. The Philomela
написано от гения на всички времена, Волфганг Амадеус Моцарт, чието 270 години от рождението честваме тази година. Ще чуете първо ноктюрно от цикъла 6 ноктюрни.
когато се усмихваш. Музика Макс Фишер. When you're smiling, the
ще изпълним любимата на всички Бре Петрунов. По музика Филип Кутев. Sejo di me, io vi do me, di te, io
абитуриентите, даваме думата на Кристина Калинова, която е подготвила специален поздрав за тях. Моля абитуриентите също да излязат отпред. Уважаеми гости, скъпи роднини и приятели, тази вечер е специална за всички нас. С края на нашия годишен концерт не просто отбелязваме още една успешна година, изпращаме три изключителни момичета, които оставиха своят трайен отпечатък в нашия хор и в сърцата ни. Надежда Дишка, Никола Петкова и Вивиан Точка. За мен вие никога няма да бъдете просто част от състава. Вие сте хората, с които израснахме не само музикално, но като личности. През годините споделихме толкова много сцени, репетиции, смях, малко умора, вълнение и безбройни моменти, които ще останат винаги с нас. Някои от тях ще останат, други не толкова. Вашият талант, упоритост, онази искрена енергия, която носите, са вдъхновение за всички нас. Вие не просто пеете, вие си давате атмосфера и давате смисъл на всяко едно изпълнение. И се разделям с вас с много обич и благодарност, но с голяма тъга. Вярвам обаче, че това не е край, а ново начало за всяка от вас. Пожелавам ви да следвате мечтите си, да не спирате да носите музиката в себе си и да продължавате да вдъхновявате. И не забравяйте, че това винаги ще има място за вас, защото е добра песен, нас не изпълнява. И аз в продължение на думите на Криси, която беше толкова емоционална, искам да ви пожелая от цялото си сърце да сте винаги толкова слънчеви, толкова отзивчиви към всичко и към всички, да следвате към мечтите си, да сте най-вече здрави, да сте много щастливи, упорити, всеотдайни. И родна песен нас навек ни свързва, защото аз съм сигурна, че вие ще се връщате. Поне в мислите си, ако не и наяве при нас. Силно се надявам да е точно така. И както ми казахте последния път, госпожо, това е последната ни репетиция. Всъщност, но ние, ако има конкурс, нали ще може да дойдем с вас. Разбира се, винаги сте добре дошли, винаги. Толкова много ви обичам, толкова много ви обичам, вие го знаете. Искаме да отправим и своите най-искрени благодарности към хората, без които този хор нямаше да е това, което е. Те ни показаха пътя към музиката чрез сърцата си,
Благодарим ви, че чрез своята отдаденост ни показахте как да се докоснем до магията на хоровото изкуство. Благодарим ви и за безкрайните обич-търпение, с които винаги подхождахте към всяка една от нас през изминалите години. Благодарим ви, госпожо Тодорова и госпожо Вичева, че не само че ни дирижирахте и ни давахте тон не само в залата, но и на сцената на живота. Последно, но не по важност, гран-при за най-любим диригент печели Весела Тодорова. Защото, както казах